Хора, днес ще играм на FIFA, сега звънна на един мой приятел. Не вдигна. Окей, ще се обадя на един друг мой приятел. Обаждам се. Ело, брат. Брат, заед. Хора, заедте. Не играе с никой, ма просто ми затвори. Заед. Ма може и да играе. О, бро. Бро. Пах му якото. Йоу. Еми хора, айде Маркиньос. Сега тук кой да... Айде хам. И тук официално от Бразилия хора. От Аржентина, Алварес. Така, нека да се обадим, нека да напишем на един мой приятел. Що ми затвориш? Що ми затвори? И я да го назвънем да видя дали аз съм му затворил или той. Значи не мога да игра. Окей, хора, значи само аз може сам да си... Абе, брат, ще не си... Мъга, брото ми показва какво. Що ми затвориш, хора? Имам 261 000 милиона ден. И мога да си купа някой футболист. Може би мога да си купа някакъв футболист. Хора, да си купа ли футболист? Я дайте да си видя моята схема. Роналдо, как ми... Роналдо 200... Да, спира се. Аз не съм играл тази игра от супер много време и не знам какви нови попълнения и затова иска да ми се разтъртира. Брат, това безплатно ли е? Да, не. Да, ама не. Да, брат, дайте ми. Знаете ли какво? Ще се търся аз. Тайм. Ето. И ще търсим Бразил, а си шоуте на Вини Джуниор, Фабио, Алесо, Estevao, Milito. Окей, хора. Неймър не го виждам за сега. Той може и да не е тук. What? Я хора да проверим
Место Бразилия, България. Сейф. Сърча. Кой е най-силният от България? О, Бербатов. Който не струва малко. Бе, бая си. Ама тая на Христо Стоичков ме кефи бая. Да си купя ли? Господов. Аз ще го знам. Искам и така да си купам. Моля, за да ми се подаде. Хора, стискам палци да ми го даде, защото това е един от най-известните български нашето време. Той сега. Ми да, брат. Веднага когато излезе. Thank you. Хора, и сега къде ни е нашия Деспоров? Той е надолу. И ето го. Детайлите само окей. Ранкъп. Така. Така, вече е легендари. Нашия. Хора, тук си максваме тоя, защото да ни е силен. Също му дам сложа. Хора, не може да му дам силни. И да отивам надолу. Отиваме надолу, ще си дам някакъв слаб, който не ми трябва със сигурност. Тия по принцип не ми трябват. Така. Ура, Деспоров вече е много добър. Буквално, може би много хора го продават,
Но по-добре да не го продаваш, защото той е легенда. Не чак легенда, но си е добър доста. А това къде е? Лист. Раз, тук не съм си сложила. Метод. Добре, хора. Отиваме да харчим парички. Диаманти. Майко, колко много неща. Майко, ако ми се паднала ми нямало. Ако ми се паднала ми нямало. Това е много така в началото. Оу! No way, хора. No way, хора. От първия пакет ми се падна 117-ка. На косъм бяхме да ни се падне и този. Вижте докъде са, майко, на и Нико Уилямс ли тук? Мане. Please give me the money. Това иска път 400. Ай. Хора, Аржентина. Зато. Меси. Алварес. Майко. Добре, окей. 117 Алварес не е лошо. Хора, и сега. И тук. От това. Не, аз нямам пари. Така, бихме си майко, хора, какво гледам. Хора, това беше видеото от мен. И от мен.